Така, здравейте хора, добре дошли в още един шорт, в който пак ще говорим за Trendyol, защото този път пак ми дадаха огромна отстъпка. Сега не помня колко точно процента беше, но едни пуми и една тениска, подобна от тази от миналото видео, зелената, за 24,66, мисля, че беше общо. Слагам ви скриншот. Видях същия модел обувки, обаче различен цвят в BG за 109 лева. Пак ще ви сложа, нали, скриншот. Така, това сигурно с сайта ще съм го бърнал. Та очаквайте анбоксинг скоро от 15 април до 17 би трябвало да сте тук. И